Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. Както сте видяли от заглавието на днешният епизод, ще отидем в къщата от филма Сам вкъщи. Знам, че той има няколко епизода и не знам в коя точно къща ще бъда, но нека видим. Тя в момента е най-скъпата къща, която можем да намерим на пазара. Струва цели 407 000 долара. И както виждате, вътре има малко буклуци, които трябва да почистим. Ами, купувам я и отивам. Уоу, това е цяло имение за Бога. Еха, има и сняг. Дали вътре всичко е потрошено от детето? Не знам. Не очаквам да правя ремонт в този епизод, защото къщата е обзаведена. Но ще си почистим и ще си разгледаме. Нека влезем и така, естествено, има буклуци. Оу, това са малки колички! Еха! Колко струва една такава? What? 56 стотинки! Това не го очаквах. Добре, нека ги вдигна от земята и да ги наредя ето тук. Оу, има и малко колело! Е, това е мега яко! Обзалагам се, че той е дори по-евтино. Това струва 89 долара! What? Аз си знаех, че ще бъде интересно да взема тази къща. И за това толкова време събирах пари за нея. Така, доста хубаво ги подредих. А сега е време да почистим тук. Опала, има и чиста нова боя. Която ще продам, защото не ми трябва. Охо, по стената имаме също мръсно. Уоу, тук има стъпки. Това беше готино. Така, след като почистих, нека започнем с разглеждането. Уоу, тук имаме пиано, което струва 810 долара. Това килимче си пасва уникално просто с стаята. Погледнете само колко е сладка тази комбинация венец, чорапчета и камина. Така, тук имаме изгоряли крушки и мога да ги сменя. Хопала, остана ми още една последна. Хубаво е, че не давам пари за тях. Не ми дай обаче да пусна лампите, тъй като е изгоряло бушонче. Нека видим какво има в тази стая обаче. Уоу! Колко е яка само леле! Еха, погледнете това колко е яко! Чакайте да оправя бушона, за да мога да пускам и лампите. Така, ето този тук. Штрак! И готово! Сега вече мога да ги пусна и уоу, мога да си включа и фенера дори, за да се вижда още по-добре. И тук е мръсно, бързо да го почистим. Ето така, лъснахме го направо. Стаята изглежда наистина уникална просто. А вие си мислихте, че аз мога да ги правя добре. Елви, толкова готини не съм правил. Ама за жалост, ето тези рафтове, аз няма как да ги вземам. Не се продават такива. Плюс книгите не мога да ги слагам изправени. Иначе останалите неща мога да ги направя. Пуснах лампата и в този хол. И изглежда супер. Също мога да запаля и това. Оооо, колко е сладко само. Уоу, погледнете. Мога да запаля и елхата. Това е брутално. Не знаех. Цветовете не са най-добрите, но няма значение. Нека я загасим. Така, да разгледаме какво имаме насам. Освен опърнати предмети и... Какво трябва да бъде това? Перушина ли? Не знам. Чакайте да почистя. Ето така. Тук е още малко мръсно, да го почистим. Да изправим този вентилатор. Ето тук ще го поставя. След което да взема и това. То ще бъде поставено ето тук. Това може ли да работи? Не. Още буклуци. Тук имаме трапезария. Наистина много голяма маса. Аз не знам дали такава се продава в магазина. Няма значение, де какво е това? Буклук? Във въздуха. Найс. Ами, това е от тази стая. Проста, но готина. Я да видим какво имаме насам. Оу, още една маса за ядене и кухня. Тук имаме малко повече буклуци. Нека разчистим. Мръсотия. Така, да лъснем всичко. И нека пуснем лампата. Къде е ключа?
Ох, чак тук защо? Никаква идея. Този стол не трябва да е тук. Всъщност, той дори май е в повече. Ще го поставя ето тук. Ще подредя тези. Какво става? Защо не ми дава да го поставя? Окей, ето така. Горе-долу ги подредихме. Штрак. И готово. Този тук също трябва да бъде изправен. Погледнете, тук има две книги, една върху друга, а на мен не ми позволява. Което е тъпо, защото по този начин не мога да правя яки неща. Нека погледнем сега тази кухня, наистина уникална. Проблем обаче е, че толкова големи къщи не се продават. И тази е единствената толкова голяма. Но тя с жалост обзаведена и аз няма да имам възможността да я обзаведа. Но нищо ден ние можем да се насладим на хубавата гледка. Тук има някъде мръсно, чакайте да почистя, готово. Тази папка малко не ми се връзва, но няма значение. Така, нека излезем от тази стая. И сега трябва да се качим на вторият етаж. Еха... Много яки стълби. Тук имаме една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, цели осем стаи. Еха, наистина голяма къща. Нека видим какво имаме насам. Уоу! Това трябва да бъде килер. Изглежда наистина пуст. Във втората имаме спалня, където леглото не е оправено, обаче аз няма да го оправям, защото така е по-яко. Не знам защо има камина в стаята, но това е стая мечта. Легло и камина до него. Искам тази стая. От сам пък имаме бюро, печица, столче и два шкафа. Завесите са брутални, прозорците също и стаята е уникатче. Това какво трябва да бъде насам? Уоу! Това е най-голямата баня, в която съм влизал някога. Тези мивки до сега не съм ги виждал. Нито сапонерката, нито четките за зъби, нито това, което трябва да бъде паста за зъби, не знам. Но го искам. Да, има сешуар и разни други глупости, като тези кърпи, които също ги няма. Това малко ме дразни, защото са добавили неща, които реално не могат да се купуват. Не мога ли да си ги открадна? Това е всичко за тази стая и за банята в нея. Нека видим какво имаме насам. Това е стая на дете, която е доста обикновена и няма нищо специално в нея. Тук, доколкото виждам отгоре, има баня, която изглежда много яко. Липсва едно огледало и сега аз ще го купя. Може би единственото нещо, което ще купя в тази къща. Ще го поставя като в другата баня, ето така настрани. Ха-ха. После имаме... килерче. Тук мога да си пъхам бокуци. После имаме... наистина доста разбутана стая. Тези ще ги наредя на стената и сега ще видите как ще стане много яко. Ето така. Хопала. Изглежда готино. Може би разстоянието не е еднакво, но какво да се направи. Вече мога да слагам една книга върху друга. Е, това е брутално. Хора, от следващия път ви очакват още по-яки къщи. Тези тук ще ги сложа на леглото. Тази топка под леглото. Защо ми бъгват толкова много? Ох, това е отвратително. Не. Ще ги продам тия колички. Ядосаха ме. Тази тук дори не мога да я продам. Защо все на мен ми се случва нещо бъгаво, не знам. Ами, стаята си изглежда фантастично. Няма да пипам нищо по нея. Я да пробваме лампата. Не работи. Трябва да сменим крушката. Дайте да го направим. Ето така е прекрасно. Мога вече да изляза от тук и да премина към следващата. Уоу! Наистина е много яка. И с тази нощна лампичка. Еха, толкова сладичка стая.
Както виждате обаче, самата структура на стаята е по-различна и аз нямам възможност да правя такива стаи. Надявам се скоро това да бъде оправено. А тук имаме един контакт за оправяне, нека го оправим. Поне да свършим някаква работа, дори и минимална. И преминаваме към една от последните стаи, която отново е за дете и имаме една изгоряла кружка. Готово сменихме я, нищо специално не можем да видим тук. И това е всичко от този етаж. Единственото място, което не съм ви показал все още е ето тук долу. Нека разгледаме. Оооо, чакайте малко, защо? Това е черно. Нека изчистим стълбите първо. Тук имаме доста буклук обаче. Така... ще се наложи да почистим малко повече тук. Имаме две колела, като и двете струват по $91. Еха, те малките са почти толкова скъпи, колкото големите. Нека ги изправя и преместя, да речем, ето тук. Хайде и ти, всъщност теб мога да те оставя тук. Тази светлина не знам откъде идва. Но тази игра започва да ме притеснява вече. Нека махнем всичкият буклук. Тук имаме микровълнова, имаме пералня. Това, ако не се лъжа, трябва да бъде сушилня, която също не се продава. Тук е малко по-мръсничко. И ние сме готови почти. Чакайте сега, горните рафтове не мога да ги достигна, затова ще се кача на парапета. Така, готови сме. Тук имаме нещо за смяна обаче. И това е, оправихме го и него. Няма какво повече, хора, да ви покажа в тази къща. След като я купих и почистих, време е да я продадем. Интересно ми е за колко пари ще я продам. Прекарал съм 25 минути тук в разглеждане. Това представяте ли си, ако трябваше да го оборудвам? Мали... поне 4 часа не ми мърдаха. Къщата има общо 20 стаи. Еха, това не го бях забелязал. Интересно как направих печалба от $101,000. Реално само почистих и оправих няколко кружки и контакти. Няма да откажа. Даже дори ще изнаглея малко и ще поискам повече пари. 9000 отгоре, какво са? Съгласни са хората! Добре. Това, хора, е най-голямата печалба, която съм правил сега. И най-бързата, и най-лесна. Ами хора, надявам се клипът да ви е харесал. За жалост днес нямахме възможността да обзавеждаме. Но пък за разлика от това, разгледахме една наистина готина къща, която си заслужаваше да видите. И тъй като знам, че много хора от вас нямат играта и нямаше дори да разбера за тази къща, та затова реших да посветя къщата на този епизод. Надявам се да ви е харесало това, което направих. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар с мнение за къщата, която разгледах. Също така да се абонирате за моят канал, ако сте нов. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!